Привет! Сигурно се питате как по дяволите от назала на 55-ца минахме на Defender. В това видео ще се пробвам да ви обясня именно как стигнахме до този избор. Всички, които ме познават, знаят много добре колко на сърце ми беше 55-цата, но в живота приоритетите се променят, също така и интересите. От доста време се усещам, че не е както преди четвърт миля, 100-200, такива ускорения изобщо вече не ме вълнуват, да не говорим пък за хорения по писта. Именно за това избора беше съвсем различен от това, което може би всички сте очаквали. Може би логичното продължение на 55-цата беше CLS 63, W218 или M6 Grand Coupe или пък RS6. От трите само RS6 покриваше що горе очакванията и изискванията по-скоро. W218 никога не ми е харесвала тази кола. Няма какво да скривя душата. M6 е 100 пъти по-красива, но ясно ви е, че и тази изобщо не става за този етап. Хорих обаче да карам RS6. Изобщо не ми допадна, да не навлизаме в подробности, много бързо го зачеркнахме. И след това преминахме вече към тези по-големите американски прасета. Dodge Ram, Ford F-150 и Toyota Tundra. Тя е японска, но пак е сглабена в щатите. Все с мотори 5.7 V8, автомат, доста големи прасета, но след яко проучване американците много бързо отпаднаха, много драми има с тях. Chevy Silverado беше другата кола, която гледах. Остана накрая само Toyota Tundra. За Тундрата мненията бяха почти изцяло положителни. Също така изглеждаше като логичен избор, но някак си вътрешно не го усещах като моя автомобил. И като го обсъдихме и в къщи семейния съвет, то стана много бързо ясно, че ние, освен че сме с малко дете, ние двамата малко дете, също така и голямо куче, той е като още един човек, няма как да се съберем в Тундрата, въпреки че е 5,8 метра, ако не се лъжа, но то просто отзад пикапа леглото е много голямо. Супер става за товарене и така нататък, можеше да ми върши работа и по обекти. Изобщо за работа също можеше да се ползва, но както казвам, не ми беше на сърце и знаех, че пътуванията няма да са това, което искаме, да е комфортно на абсолютно всички. Стигаме и до момента с Defender-а. Социалните мрежи понякога могат да са мега брутални. Не знам защо, но Instagram по едно време започна да ми предлага страшно много видеа с Defender-и и то все с направени такива, мега големите бруталии. Още помня, когато видях първото видео, пеперудите веднага започнаха в стомаха. Ясно ви е за какво иде реч. Още тогава знаех, че това ще е моята кола. Просто отлагах неизбежното. Също така, много бързо разбрах, че има страшно голям aftermarket support за този модел. Няма да открием топлата вода като преди. Има абсолютно всякакви части, стига да имаш пари. Да не говорим, че има наистина страшни компании, които се занимават само с тунинг на този модел. Но пък там ценичките са доста весели. Има модели, които минават по 1 милион лева. За мое очудване, много бързо излезе читав екземпляр, който не беше изобщо далеч от мен. Съответно, отидох, видях го и много бързо го взехме. Интересното обаче е, че преди да го платя, още предната вечер на телефончето поръчвахме части за него. Сега ще излезем отвън да ви разведа около колата, стига само скучно сме си ланкали тук вътре, да ви покажа за долу-горе една седмица, 10 дена, кои неща съм променил вече по колата и да ви обясня какъв ще е проекта за напред. Всичко вече е планувано, както знаете, болната тиква не спира да работи. Днеска е доста ветровито, но надявам се с микрофона да успеем да предадем читав звук. Така, първото нещо бяха фаровете. Бяха долу-горе сходен модел, но някои екстри ги нямаха. Също така и бяха хром. Съответно, веднага ги ликвидирахме. Тази предната решетка си е пластмасова и беше доста изгоряла. Съответно, черната боя, черен лак на момента. Също така и тези части, които са около фаровете, също ги боядизахме в черен лак. Смятам, че предницата стана много по-брутална от преди. Само една боя отваря супер много. Продължаваме нататък. Другото нещо, което вече е поръчано, дали съвсем скоро трябва да дойде, ще ви покажа за какво става въпрос. Те изгорелите пластмаси от двете страни. Им казваме чао. Тази си е фейк, но пък тази от тази страна тук смучим въздух, съответно и това ще бъде сменено. Тук пак пластмасови елементи и те си хорят. От другата страна го има абсолютно същото нещо. И идваме до нещо, което видях още при първия оглед. Тези болтове бяха ръждясали.
но трябва да отбележа, че колата от към ръжда е перфектна, само някакви странични детайли имаха проблеми, то като болтове става въпрос. Съответно, веднага бяха сменени. Имаме отзад, ето за тези проблеми говорим. Държача на задната гума. Може да сте сигурен, че в много скоро време ще бъде смъкнат, боядисан и няма да имаме такива драми. Гумите, първо, че като размер не ме устройват, 235-75-16, най-вероятно ще бъдат сменени с 265-75-16. Също така горките са 2010 година, на 13 години гуми. Познати ми викат, карай ги, имат грайфер, но те са станали вече на пластмаса. И другото кофти нещо, че бяха напомпени близо на 4 бара. Съответно возията беше брутално гадна. Чак си мислех, че нещо има с окачването, но след като ги спихнахме по спецификация, вече нещата доста се оправиха. Но пък задните пружини са heavy duty. Са за много як товар, но аз не мисля, че тази кола ще я товарим с каквото и да е било, чак да имаме нужда от такива heavy duty пружини. Затова вече сме поръчали нови, които пак са Land Rover оригинални пружини, просто са с друга спецификация, съответно задницата няма да е толкова твърда. От към интериор сме намислили много брутални промени, но първото нещо, което е, тази цялата конзола съм я поръчал, ще дойде нова, за да може тук на мястото на сидито да се монтира 9-инчова мултимедия. Тези бутони хората са си ги измислили, просто ще бъдат изместени от моята страна, дори ще има място за още един бутон, съответно след време като монтираме LED бара да мога да се светва оттам. Другото нещо, което успях да свърша през тази седмица е да сменя маслото на двигателя, съответно масления филтър, въздушния филтър, малко да я свежнем, защото колата последните около 4-5 години не е карана. Понеже дори в заводски вид, както виждате, адски висока и влизане и излизане от колата са доста неудобни. И понеже не ми се чакаше, поръчах ето тези степенки, които са в доста кофти състояние, но имаме човек, който на пясък ще ги мине, ще ги свежнем доста и след това ще ги боядисаме прахово, така че да изглеждат в перфектно състояние. Относно гумите, искам да ви помоля, тези, които са се сблъсквали с избора на такъв тип гуми, да ми препоръчате нещо, което наистина ще върши работа. Търся гуми All Terrain, за да могат да стават хем за асфалт, понеже колата ще се кара и в града, ще се вършат нормални задачи с нея, но също така искам, когато излезем по черно, колкото се може да не се дават. Така, това е положението на този етап. В следващото видео ще направим един хубав тест драйв. Ще ви разкажа малко повече и за модела, за неговата история, спецификации и така нататък. Дайте по един палец нагоре. Също така се абонирайте за канала, защото проекта сега започва. Благодаря ви, че бяхме заедно. Чао, до следващия път!